Здравейте, аз съм Десислава Славова, а вие гледате Code Health. Намираме се на откриването на най-новото спортно приложение Sport Hub. То предоставя на хората изключително много нови, интересни и иновативни възможности. Също така разкрива различни светогледи. Гледайте! Здравейте на създателите на спортната платформа Sport Hub. Ще ни разкажете ли малко повече за нея? Как се зароди идеята? Какво представлява? Здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Идеята се зароди и не мога да кажа в никакъв случай спонтанно. Тя е плод на едногодишна работа вече почти. Тъй като усетихме нуждата по време на пандемия да се създаде платформа или социална мрежа, спортна социална мрежа, която да помогне на спорта по някакъв начин. Ние от доста време и с колегите, а и с Бистър коментираме какъв би бил най-добрият вариант, независимо каква е обстановката, да дадем една допълнителна стоеност на пазара на IT услуги, защото нашата компания Digitex, в крайна сметка с това се занимава и един продукт от наша страна, не би го нарекал при никакъв случай рисков, по-скоро той е добре преценен и под, както казах вече, на едногодишен труд. Чудесно, сега един въпрос към вас. Вие като спортист предизвиквате ли себе си с различни спортове и с други такива платформи? Да, смея да твърдя, че спортистите, професионалните спортисти обичат такива предизвикателства и това е нещо ново и достъпно и много оригинално, което всеки един от нас ще хареса. Ние пожелаваме успех на Sport Hub и извън границите на България, защото когато каузата е свързана с спорт, тя винаги си заслужава. Благодаря ви. Здравейте, казвам на Ален Попович, маркетинг менеджера на Sport Hub. А къде е мястото на спорта в социалните медии и как ще се популяризира той с помощта на Sport Hub? Като цяло мястото на спорта е в спорта, нали? Не в социалните мрежи. Именно Sport Hub, в сравнение с другите платформи и социални мрежи, акцента му е не толкова потребителите да прекарват времето. Тоест ние не мерим времето прекарано при нас, а по-скоро при нас те се конектват и нещата и спорта се случва отвън. Тоест провокираме да има повече спорт и по-малко онлайн, ако така мога да кажа. Тоест ние сме един по-скоро свързващ механизъм между бази, треньори, любители и професионалисти, така че да можем да дадем една по-широка палитра от неща, но на спорта мястото му е навънка. Чудесно, много ви благодаря! Моля. Здравейте! Кои са трите най-важни качества според вас, които трябва да притежава един истински и стойностен спортист? Вау! Въпрос за 100 000! Ами първо трябва да притежава най-важното, това е природната интелигентност. Природната интелигентност означава, че можеш да отиграеш един пас, да измешаш някой, да направиш някакво нетрадиционно решение в футбола, волейбола, плуването или който и да е спорт. Другото качество, това е упоритост, да си постоянен, да не се отказваш, да не ти писва. И третото, което липсва на много спортисти, това е характер. Характерът се изгражда много дълго, той е част от възпитанието на човек, от неговото светоусещане, от неговия мироглед. Какъв пример да ви дам? Ми всички колоездачи, ако обичате колоездане, аз обичам, те са горе-долу в една структура. Всички волейболисти, Цецо Соколов, нали, са в една структура. Тоест те всичките са готови. Тук не говорим за физическата сила, тяло и това. Те са вече готови. Обаче играят по различен начин. Карат колелото по различен начин. Тук вече е ролята на характера и на тази интелигентност, за която ви говорих в началото. Добре, споменахте волейбола, карането на колело. Има ли някой спорт, който вие никога не бихте тренирали? Ами, може би кърлинг или нещо на кънки не съм много добър, но волейбол много обичам, играя. Футбол също така поритвам. Колелото също е уникално. Много хора виждате напоследък. Това става една от най-интересните. А само преди 10-15 години почти никой не караше колела. Нямаше и такава мода. Но сега става част от... Колкото по-тежко е
състезанието, примерно има Витоша 100. Да, 100 км те трябва да минат през скал, през... Още по-гот. За тях е по-гот. Добре, много ви благодаря и приятна вечер ви пожелавам. Здравейте! Много сте красиви! Искам да ви попитам, кое е най-голямото предизвикателство, което представя пред вас спорта? Ами най-голямото предизвикателство, което може представя пред нас е това, че много се страхуваме дали ще успеем да направим всичко, дали ще направим всичко така, както на нас не се иска и дали на публиката ще се хареса. А какво бихте пожелали на младите момичета, които искат да тръгнат по вашия път? Да не се отказват никога. Да, винаги да следват мечтите си. Ами аз ви пожелавам много успех, страхотни сте! Благодаря! Здравейте! Какво е вашето мнение за обучението в онлайн средата, тъй като вие сте дарили едни прекрасни детски книги? Какво смятате за обучението? Дали е равностойно, както на живо? Аз ще бъда малко категорична в това отношение. Също така съм и родител на две деца, така че имам преки наблюдения и съм много анти онлайн събитията. Вярвам, че спорта, че обучението, това са неща, които най-добре трябва да се случват на живо, защото ума на децата функционира най-правилно в среда. Така че това е моето мнение по този въпрос. Надявам се да се, въпреки че в момента ситуацията е такава, че наистина е належащо да се случват неща и онлайн, но съм фен на живия контакт. Силно се надяваме скоро всичко това да приключи и да се върнем в нормалният начин на живот. На вас пожелавам много успехи и още много поводи за гордост. Благодаря ви много. Успех на събитието. Благодаря. Здравейте на председателя на Федерацията по бадминтон. Ще ни разкажете ли какво е нивото на този спорт в България? За наше така удовлетворение последните 20 години бадминтона зае водещо място сред българските олимпийски спортове, тъй като знаете от поколението на Петя Неделчева до сега ние имаме действително много призьори от големи първенства, включително почвайки от нея и нейните постижения в топ 3 на света, стигайки до трите европейски титли на сестри Стоеви, двете на европейски първенства и едната на първите европейски олимпийски игри в Баку. Както и при мъжете имаме действително участници от първата олимпиада, която има бадминтон 92-а и до днес. Горди сме, че и на игрите в Токио ще класираме трима състезателки, които достойно ще представят България. Ние също сме много горди и ви благодарим за това. Кои са основните качества, които бадминтона развива у хората? Бадминтона е комплексен спорт, тъй като той съчетава както бързина, така и качества, свързани с издържливост. На един сравнително голям корт, терен, перо, движещо се с километри между 300 и 450, състезателя трябва да има умения както аеробни, така и анаеробни, т.е. да има бързо придвижване на корда, бърз поглед върху играта. Затова и в някои моменти е доста травматичен и доста тежък. Но пък това е красотата на спорта. Той се нарича най-бързия спорт сред спортовете. Така или иначе е вписан в Гинес като такъв. Много ви благодаря. Хубава вечер ви пожелаваме. Здравей! Как се възприемат публикациите в социалните мрежи, които са свързани с спорт и с здраве? Добиват ли така широка популярност в сравнение с тези, които са насочени към мода? Да, смятам, че особено тези локдауни, които вече, слава богу, са зад гърба ми, надявам се. Да, стана все по-модерно да се тренира. Всичко започна с ластици и подръчени материали вкъщи, но смятам, че освен модерно, стана и за много хора начин на живот, именно след пандемията. Тъй като ние осъзнахме, че само лежайки и почивайки си, няма как да се случат нещата. Не се чувстваме добре и е крайно необходимо. И според мен даже това е един от позитивите на цялата ситуация.
А смятате ли, че Спорт Хъб ще се приеме много добре от хората и ще им помогне да започнат да спортуват повече, защото спортът е много важен, особено в времената на COVID, когато водим един малко по-застоял начин на живот? Абсолютно съм убедена, че ще се възприеме много по-добре, защото ние по цял ден сме в социалните мрежи, когато видим, че някой тренира, по какъв начин тренира, това според мен изключително много инспирира хората и те да го правят и искат и те да изглеждат добре, да имат такива снимки. Все пак знаем, че в Инстаграм едни от най-популярните снимки са точно тези на добре поддържани хора, без фотошоп, разбира се, тези, които показват и видеа как тренират, така че смятам, че тази платформа ще се възприеме много добре. Аз имам пример пред себе си, моя приятел е треньор, казва се Митко Бонев. Той имаше повече работа от всякога, тъй като хората, независимо, че не могат да спортуват в зала или на игрище, намериха алтернативен начин за спорт в къщи или на двора, така че вариант винаги има, стига да искаме. Много благодаря! Доверен и дълготраен партньор. Година след създаването на Digitex
компаниите на българския пазар, които предлагат този диапазон от услуги, се броят на пръстите на едната ми ръка. А когато говорим за качество, няма нужда да броим. И това годишните деца могат да бъдат едно. Но не спираме от тук. Амбицията ни, късът ни за работа, опита на екипа ни, доволните клиенти. Всичко това ни накара да мечтаем. Всичко това ни накара да бъдем българската технологична компания, която да пусне българска стартъп платформа, първо на българския пазар. Така се роди спорта. Спортът е платформа, посветена на активния начин на живота. Спортът е платформа, посветена на развитието на спорта. Спортът е платформа, посветена на каузата, свързан с българските атлети и спортни клубове. Уникалният модел на платформата я прави достъпна за любители на спорта, за професионалисти, за спортни бази и клубове, за хора, които искат качествено съдържание и имат спортен къс. Нашия бизнес модел отваря спорта към компании от всички браншове. Нашия бизнес модел дава предпоставки за развитието на уникална търговска мрежа. Уникална поради своята плуралистичност. Нашия бизнес модел предлага нагледно цялостна дигитална трансформация. Платформата дава на бизнес възможности за достъп до нови цели аудитории. Сега тук е момента да благодаря на госпожа Ивана Цанер, господин Николай Петров, господин Филипов от Българската банка за развитие. ДБР е една от малкото институции в България, които имат устойчива програма за подкрепа на стартъп екосистемата и които реално дават възможност на тази екосистема да съществува. Искам да благодаря на всички приятели и партньори, които ни помогнат да осъществим това събитие и които продължават да помагат в развитието на спорта. Не на последно място. Искам да благодаря на екипа на Digitex, на хората, които превърнаха нещата в реалност. Без вас, без вашата отдаденост и креативност, без вашия труд, всичко това не би било възможно. Благодаря ви от сърце, благодаря на всички вас, които сте днес тук с нас. Желая ви приятно вече. Разбира се, всяка една платформа има нужда от дигитален маркетинг, затова за мен е удоволствие да поканя на сцената Ален Попович, маркетинг директор на Digitex, маркетолог с богат опит в сферата на дигиталния маркетинг и един от хората, който стои зад Sport Hub. Благодаря, че сте дадете днес, че удържихте нашата храна и сте част как се ни от нашето голямо семейство. Това, което искам да кажа на главата, защото имаме какво за крайна сметка може да говорим много и много, така че ще бъда по-кратък. Тогава беше достатъчно много спорен и каза доста неща, с което искам само да цитирам какво ние определени модели. Спорт Хъб като цяло това е началото на пътя. През следващата година сме планирали много различни идеи, които да се случат. Това, което ще можете да забележите в платформата, че тя като цяло тръгва с така наречени ергенни спортове, бабите на скош тенис. И в следващите месеци по предстои поединично, нека което да ви добавим и останалите спорта. Това от гледната точка като дигитална, това, което мога да кажа, което е предизвикателството в спорта, и че всъщност всички голями платформи и социални мрежи, в крайна сметка, това, което правят, е да карат максимално потребителите да вкарат време в социалната мрежа. Разработвайки го при пандемията, нали, опитвайки се да добиваме нещо наистина работещо и добро, което от една страна да помогне най-вече за любители, спортисти, след това професионалисти и бизнеса от другата страна, т.е. базите, треньорите, всички тези, които правят спорта възможно като цяло, не само в България, но всякъде другаде. Това, което се постарахме да създадем мрежа, която всъщност да мачва интереси, потребители, да не е вашия потребителски партньор, защото някакво препадение, човек и вярно не мога да се намери, а какво остава за някой треньор или за треньорски партньор. Така че ние се стремим да караме потребителите да прекарат много повече време в спорта. Не толкова време на самата платформа, просто ние сме този мост, който ще издаде този пуст. И през следващите месеци ще направим много важен ефект, който ще даде възможност
и за бизнеса, като e-commerce, за предмени ниши, които да се формират в някакъв спорт и прочее. Аплодисменти!